И така, приятели, аз съм над Старозагорските минерални бани. По един път в посока село Солица. Тук преди години, но малко по-късно, трябва да се стопли времето, съм брал много пачкрак. Много манатарка, откривал съм и булки гъби. Обаче, но пък за да забележиш гъбата, трябва и да си все пак острог. За съжаление тази гъба, за мое голямо съжаление, не е ядлива и не е булка гъба, аманита, нали, една от аманитите, защото тя е ядлива, булката гъба. Тази пак е аманита, но е отровна. Това е лимонино-жълтата мухоморка, род аманита. Лимонено-жълтата мухоморка, малко да... Така, да си вижда това, което правя. Много рядко унищожавам гъби. Стъблото е доста издължено. Ето го пръстенчето. При аманитите, повечето аманити имат пръстенче. Сивата мухоморка, сурогриската, няма пръстенче. Ето го и удебелението, вулвичката, която е характерна за повечето аманити. Тук от луковичката се показва един голохлев, който се похапа в момента. И така. Ето ги ламелите, млечно бели. И тази лимонено-жълта аманита, мухоморка, не се консумира от хора. Може и по-слабо да е отровна, но не се консумира. Тази гъба не се консумира. Обикновено гъбите не ги закачвам. Не ги изкоренявам. Но тази ще я сложа пак така с пластинките към земята, за да може. Що ме поникнала тук, нека да разпространим спорите, а не както много хора, които са нюки. Въртат гъбата, може да е вкусна едлива гъба, нацепена, да е щупена. Те не разбират, изобщо си нямат понятие за какво става дума. Ритнали гъбата, тя е вкусна, едлива гъба. Или пък обратното, гъбата е отровна, те пак не знаят, ритат я. Като не знае за какво става дума и си нюк, нямаш информация, като си прост, така да си каже, оставаш гъбата на мира. Не всичко да рушиш и да унищожаваш. Така, аз се оставям така. Поснимах я, което е удоволствие за мен да открия третия вид. Два отровни вида, един ядлив. Малко раничко изглежда още за гъби, но имам резултат и той не е само отрицателен. Открих една лимонено-жълта мухоморка, открих една пантерка, открих една по-скоро от не манатарките, ами масловките, и това все пак е нещо. Гората обаче много добра, хубава гора, дъбова. Дъб по-рядко габър. Аз затова и казвам дъбово-габоровата гора. Като в тези по-приглушените, по-тъмните, не толкова светлите участъци, след 1 юни намирам голямо количество, по една копа съм брал даже, пачкрак. Тук е място на пачкрак. Само че, както ви казах, аз много харесвам булка гъба. Откривал съм е тук, само че веднъж правиха сеч, промениха всичко. Не е тази гора, която беше преди 10 на 15 години. Тук съм намирал, айде да не е много, но съм намирал тук-там булка гъба. Сега само пачкрак откривам. Даже и манатарките не са толкова много. И така, благодаря, приятели.